През 2013 година американските власти обвиняват фармацевтичната компания Novartis в подкупване на лекари да изписват нейни медикаменти. Това е един от десетките случаи, в които фармацевтични гиганти действат толкова кардинално. Подкупи. Там историята е много интересна. Самата фармацевтична компания е един от спонсорите на президентската кампания в Щатите. Дори когато в началото е изтеглен продукт от пазара заради такива съобщения, се получава така, че след това му е сменено и името на продукта и после вече като идва новия президент, той успява да смени членовете в Комисията по лекарства и храни. Много интересна е тази история. За да може продукта отново да започне да се продава.